С мнозинство бюджетната комисия в парламента прие втората актуализация на бюджета за тази година на първо четене. Промените са свързани с ангажимента на страната ни за осигуряване на държавни гаранции за европейските инструменти, разработени заради кризата с COVID-19. И още за мерките в социалната и здравната сфера. За това ще говорим сега с моя гост, тук вече депутатът от ДПС Хасан Адемов. Здравейте! Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Как COVID-19 се отрази на държавния бюджет? Да се налага и сега тази втора актуализация. Тя само наистина заради тези финансови европейски инструменти ли се налага? Два са европейски инструменти. Един е свързан с преодоляването на последиците от COVID-19, които касаят равнището на безработица, и другия инструмент е свързан с така наречен публичен инвестиционен фонд. България трябва да промени закон за държавния бюджет, в който Министерски съвет да поеме по-големи гаранции, отколкото са тези, които съществуват в сега действащия закон за държавния бюджет. Този проект на промени в закон за държавния бюджет на първо четене в Комисията по бюджет и финанси беше подкрепен единодушно всички представители в тази комисия. Едва ли това ще се промени и на второ четене, нали така? Вероятно ще бъде прието. Няма драма, няма никакъв проблем. Това е нашия ангажимент. Ако искаме да бъдем част от европейската солидарност, трябва да изпълняваме тези препоръки на Европейската комисия. Като говорим за европейската солидарност и очакваната помощ като евросредства, за какво ще отидат и отиват те в момента? В момента ние сме в ситуация, в която трябва да изготвим националния план, на базата на който да се опитаме да очертаем приоритетите, които трябва да бъдат решени, и от там нататък да се възползваме от тази европейска солидарност. Знаете, че основните приоритети са свързани с, на първо място, с пакета, който е свързан с преодоляването на последиците от COVID-19. На следващо място, знаете за така европейските приоритети, които са свързани с зеления пакт, с зелената енергия, които са свързани с дигитализацията като основни приоритети, които, разбира се, трябва да намерят място и в нашия национален план. Когато говорим обаче за COVID-19 и за този заем от половин милиард евро по европейския инструмент за подкрепа на заетостта. Нека за него да поговорим. До момента мярката 60/40 е бил увеличен именно с бюджета на НОИ с тази мярка. Така сега тя пък ще влезе още повече, ако говорим за безработицата, например, изправенето с безработицата. Ако трябва да цитирам някои от последните данни, които са свързани с мярката 60/40 и с равнището на безработица към вчерашна дата, малко на 19 000 са заявленията, които са подадени от работодатели към Агенцията по заетостта. От там нататък става въпрос за около 280 000 работници и служители, които би трябвало да получат от фонд безработица на Националния осигурителен институт, от бюджета на Държавното обществено осигуряване, тези компенсации, за които говорим, 60% са за сметка на Държавното обществено осигуряване, плюс дела на работодателите за осигурителни вноски, а 60% са за сметка на работодателя. До сега, към вчерашна дата, са изплатени близо 115 милиона лева, като има още повече от половината от заявленията не са обработени. Срока за тяхната обработка е в 7-дневен срок. Агенцията по заетостта трябва да предаде заявленията. В 5-дневен срок трябва да бъдат обработени. Но тази мярка се и малко модифицира. 80/20 за сектори туризъм и транспорт. Да. В понеделник, изпреварваща информация, ще има заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество, където тези мерки ще бъдат одобрени. Знаете, че модификацията на мярката 60/40, която е продиктувана от кризисната ситуация в тези сектори, за които ви говорите, туризъм и транспорт. Разбира се, и удължаването на мярката до края на месец септември, като в зависимост от хода на епидемията има възможности за удължаване на тази мярка и до края на годината. Някои от работодателите имаха притеснения относно мярката за това, че трябва да изпълнят критерия за задържане на работни места, а става дума за сезонна работа. Този критерий по някакъв начин ще лавира ли, за да изпълнят критерия? Разбира се, всички проблеми, които са свързани с приложението на мярката 60/40, са на вниманието. Или 80/20. Да, вземат се мерки в зависимост от това какви са реалните потребности на засегнатите сектори, за да може всъщност тази мярка да проработи, тъй като вие знаете, че 1 милиард
е подкрепата за бюджета на Държавното обществено осигуряване във връзка с мерките за преодоляване на кризата от COVID-19, така че има финансов ресурс. Няма притеснение от гледна точка на това, че можем да имаме притеснение с финансиране. Има финансов ресурс сега и се справяте, казвате, с ситуацията. Само че ако наистина се оправдават очакванията за втора голяма вълна в края на годината, притесненията основателни ли са за това, че тогава безработицата неминуемо ще скочи много повече? Тогава туризма няма да е на същите нива, тогава и строителството, което сега не пострада особено, може би ще пострада. Действително има такива очаквания, но при определени допускания, ако кризата се продължи да се развива, ако настъпи втора вълна и така нататък, това са неща, които на този етап са в рамките на прогнозите, но трябва да отбележим, че от началото на кризата безработните бяха малко на 200 хиляди. Сега са към вчерашна дата 279 хиляди, което означава, че около 80 хиляди са тези, които са загубили работа. Министерството на труда и социалната политика заедно с социалните партньори разработват мерки, разработват програми и проекти, за може да бъдат подкрепени работодателите, да не имат безработни. Но обедняха ли като цяло българите в последните месеци според вас заради кризата? И самоосигуряващите, знаем, имаха проблеми. Вижте, очакванията от тази криза, понеже тя е повсеместна, засяга почти всички. Ако един има проблеми с работното место, друг има проблеми с доходите, трети има проблем с здравето, всеки един от българските граждани по някакъв начин е засегнат. И от тази гледна точка очакванията са в подкрепа на това всички да бъдат подкрепени по един или друг начин. Очевидно е, че това трудно може да се случи с възможности на бюджета, който разполага България. Но така или иначе, приоритетно трябва да бъдат подкрепени и се подкрепят с мерките на Националния оперативен щаб, с мерките на правителството и на Народното събрание се подкрепят тези, които са най-засегнати от кризата. Казахте вече за бюджета на НОИ, а бюджета на Здравната каса, там има ли достатъчно пари, за да се справи системата и с НОИ? Там възникна един казус във връзка с развитието на коронакризата. Лечебните заведения на практика не можаха да изпълнят дори своите предвидени прогнозни бюджети заради страха и заради притесненията, които имаха хората, да постъпват и хора с хронични заболявания, останаха вкъщи и сега... Такива бяха и съветите в даден момент. Такива бяха и съветите, да. И затова Надзорният съвет на Националната здравноосигурителна каса взе решение на базата и на предложение на законодателя 85% за тези лечебни заведения да бъдат покрити от касата. Сега там има един малък проблем, който е свързан с юридическото приложение на тази мерка. Очаква се промяна в закон за извънредното положение, за да може да няма никакви проблеми с изплащането. Категорично. Каква промяна? Категорично заявяваме, за да може да се изплаща, защото сега записвам, че се изплаща по методика. Трябва да е ясно, че тези пари няма да се връщат. Уверението и на министъра на здравеопазването, и на шефа на Националната здравноосигурителна каса е, че тези пари, които се получават, тези 85%, няма да бъдат връщани от лечебните заведения. Виждаме обаче, че на места се появяват вече протести, включително от медици, а и не само. Сега, например, в Велинград казват, постоянно се променят начина на лечение, спуснатите правила. Ние след малко ще видим в пряко включване какво точно е недоволството. Но смятате ли, че наистина се подават еднакви сигнали навсякъде и на обществото, но и на лекарите, медиците като цяло? Обстановката с развитието на коронакризата е динамична и се налага такива тип промени. Такива промени има не само в България, а в другите европейски страни. Това не означава, че не трябва да бъдем достатъчно внимателни и стриктни, за да не изпуснем проблеми, каквито са възникнали в общинската болница в Велинград. Колегите не отричат, доколкото аз съм запознан с ситуацията, не отричат и не се страхуват от това да приемат болни с коронавирус, но техният проблем е, че според тях нямат достатъчно възможности от гледна точка на екипировка, на условия за лечение на такъв тип болни, особено ако се налага лечение на тежко болни. Знаете, това нормално ли е сега да има такъв проблем в тази ситуация? Нали казахме, че всичко вече е доста Това е един от случаите, в които
Така, проблемите на здравната система се изявяват с особена острота. Нерешените проблеми в системата на здравеопазването. Няма как във всички общински болници да има възможности за лечение на тежките състояния. И затова лечебната система в България, здравната система, е разгърната по начин, по който да позволява и ешелониране на отделните болни в зависимост от тяхното състояние. Като си говорихме обаче за еднаквите послания и личния пример, защо вчера в пленарна зала доста депутати бяха без маски? Трудно мога да отговоря от името на всички останали колеги. Аз съм с маска. Действително, че след като има такива указания на министъра на здравеопазването, след като те важат за всички български граждани, не трябва да има никакви изключения. Народните представители по никакъв начин не могат да се чувстват и не се чувстват привилегировани. Има някои колеги, които така, като всички останали или като една част от български граждани, решават, че могат да се поставят над разпореждането на министъра на здравеопазването. Сега трябва да бъдат губени, разбираме. Минута става до края на нашия разговор. Моля ви за коментари за всичко, което се случва като скандали в нашата страна. Как се прави в момента политика, когато има и остър тон между Дондуков 1 и Дондуков 2? Вижте, ние от Движението за права и свободи не коментираме тези теми, докато компетентните органи не се произнесат по тези въпроси, по тези казуси. Що се отнася до това как се отразява на функционирането на държавата. Аз мисля, че никой не печели от противопоставянето между институциите. Институциите трябва, освен взаимно да се контролират, и трябва и взаимно да се подпомагат. Така е логиката на българската конституция, така е логиката на разделението на власт. Така че скандали, противоречия, противоборства не носят полза за нито един от участниците в тези скандали. Скандалите обаче предизвикаха и въпроса за предсрочни избори. Задават ли се такива или ще си вървим към редовните според вас? На този етап, независимо от скандалите, управляващите твърдят, че ще изкарат мандата. Това в никакъв случай... Това е тяхното желание, това е тяхното намерение. Не съм от скандалите, които ги има вътре в управляваща коалиция. Те са почти ежедневни. Аз смятам, че рано още се прогнозира дали до края на мандата няма да има и други сътресения и други скандали. Що се отнася до ситуацията в другите партии, ГЕРБ и БСП, в ДПС? Вие как се чувствате? В кондиция ли сте за избори? Това е въпросът. Ние винаги сме били в кондиция, защото сме близо до нашите избиратели. Ако през последните няколко месеца не сме толкова кресливи, не сме толкова агресивни и атрактивни, ако щете, това е защото искаме да запазим държавността в условия на криза. Трябва да бъде мобилизиран целият експертен, политически и всякакъв друг капацитет на държавата, за да се противопоставим на кризата. Добре, благодаря ви много за това интервю. Новините в 8.